Arco Real Estate продава просторен и слънчев тристаен апартамент с застроена площ 105 квадратни метра. Имота е разположен в полите на Витоша сред нови кооперации и едновременно с това е комуникативен по отношение на транспорта. Дневната е свързана с трапезарната част, която има вход и от коридора. Това дава възможност при желание да се обособи още една самостоятелна стая. Терасата е южна и гледа към зелена площ. Кухненският бокс е достатъчно голям, за да побере всички необходими уреди. Спалните са две, като едната има тераса. Има два санитарни възела, баня с тоалетна и отделна тоалетна за гости. Имот, който заслужава да се види.